ще тренули и днес ще играем Brawl Stars. Преди малко като отворих мегабокса, гледам се вчера, когато играх с един мой приятел. Имаше една кръстика в кръстика, отворих я, не спадам с това пайра на руки, блак на дам. Вчерашния клип играх точно с него след като ми спадна Star Power. И сега ще... Бум. Така. Аз с Пени. Добре. Един... Той също казва... Ай, бай! Умри! Умри, умри! Не мога да го... Нещо се битна. Двамата мрахме. Пипи. Брат, вземи ми пауърите, бе, дурт. Това е дурт. Две. Бързо тя ми пауърите. Аре, бе, тихо. Тихо е кучно. О, Карл. О, Карл. Здрасти. What? Какво? Ма това пенни. Четвърти левел. Вършила е Трофи Ролда. Да, бе, да. Да, бе, да. Това не го вярвам. Това не го вярвам. Това не го вярвам. Това е малко. Добре, как ще пенито има? Как претиви за поентера в физиката? Четвърти, пауър 20 ранг. А пък Франка да не говорим. Вау. А тя колко вирва има? 28. Аз съм с 26. Аз съм проклет. Аз съм проклет без легендарка. Но парче в като взема това и това, ще има бокса опани. Обиди. Дана Майк. Като искам да мина квеста с Дана Майк. Квест един квест с Дана Майк. Видя как е. Макар че нямам стар пауър да скача по папка. Върнам тенчето върху това. Това пауър! Пак е нещо. Много вирани, няма чисти. Стига, бе! Буа! Ти бе, че така, не се ли? О! Малко е малко! Това ти е много чека. Браво, тик! Чека, бе! Не! Буду се спълна! О! О, какво стана, бе? Мъртки си, бе? Трамай! Трамай!
Brisca de septiembre, a ver qué tal. Brat, dona mai. Que costa, no? Wow. Wow, i token da vorit să gustă. Ne se chipe. Така. Рикошетката. Знаете, че странно, защото когато играх с моят приятел, получихме нещо на Връзка, че нямам спортър криетър, аз не съм известен ютубър. Омага, културата бъгна. Екстит Броу Старс. О май гад! Хора, Броу Старс бъгна. Много яко. Тъпа такова и тъпа. Окей. Okay. Я си махам акаунта. Към следна битка с рикошетката. Рикошетка. Teamwork for the win. Ще в коментарите би ми на колко години. Не ви чината гласа. Мали. О, ле, майко. Вау. Чакай, това ти буктира. Напреди ли? Уи! На патроните на ръки, че са аз съм протечница. Пам. Искам вече да правя много герои, само скинове, защото написано. Писано от нови герои. И аз накрая ще си да инсталирам. Не, бе. Кой каза, че ще ме убиваш, бе? Аз съм рикошет. Харесва скина, защото аз много харесвам старото рико. Уоу. Вау. Да, и не
оба пише ZDR. Вау. Така, френд, все тая. Така, това първо спусна спортер креатора. Вау, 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 вау. 4000, вижте, 4000 купили. Има Леон. Има Гейл. Просто тук е играе. Ето, видите, героите, които имате, имате като емоджите, например, Сан. Здравей, Сан. Да, браво, Сан. Така, еми да, това ще бъде от епизода. Ако ви е харесал, слушайте лайк бутона, абонирайте се и както винаги ще се видим в следващия епизод. Дарете лайк бутона, абонирайте се и както винаги ще се видим в следващия епизод. Чао, чао. Ще правя скоро ревю на Мани. Здравей, Мани, скоро ще правя ревю. Макар че излезе след 2 дена. Леле. И да, това ще бъдем. Ревю. И да. До следващия път. Чао, чао.